Господин Марко, коментар ви е случилото си. Коментар е това, което всички видяхме. Господин Марков, моля ви спрете се, кажете два коментара. Изключително грозни сцени, помърчиха ли футбола? Моля ви спрете се, вървите срещу дама, спрете се. Да. Кажете ни в крайна сметка, вашия коментар. Моя коментар е, че всички това, които го видяха, зрителите на стадиона и по телевизията, бяха сцени, които не трябва да се случват на всякакви, не само на футбол, и на всякакви терени, защото това е в ущърб на спорта. Какво видяхте вие? Ами аз видях, че имаше навлизане на фенове от двете гидки, което крайна сметка това не е война, това е спорт, който победител се решава на терена, а не от боя на фенове на един или друг отбор. Обяснявате ли си защо, се случи това? Оле? Обяснявате ли си защо се стигнал тук, откъде тръгнаха тези сцени? Мога да си обясня, защото... Пак казвам, няма логика, това ще кажа, няма логика при положение, че ЦСКА води с 1-0 в този момент, феновите да излязат без причина на терена, на пистата по-скоро, и вероятно е имало някаква провокация, аз това нещо не съм го видял и не мога да го коментирам, но не мисля, че е логично при такъв един резултат и то в полза на ЦСКА да има излизане на фенови на пистата, тъй като това е прецедент. Какво казахте на феновете, за да ги успокоите? Отидохте при тях? Казах им, че трябва да запазят необходимото спокойствие, за да може матчът да завърши. На полувремето говорихме с... всъщност след временното прекратяване на срещата, аз разговарях и с съдиите и трябваше да се осъществи спокойствие на двете агитки, за да може матчът да продължи и да завърши. Сега по всяка вероятност ще има наказание. Как ще се отрази това на отбора? Какви ще бъдат наказанията? Ами по правилник лишаване? Ами, аз не знам какво ще бъде, нека да изчакаме и тогава ще коментираме как ще се отрази. Нека да видим какви ще бъдат наказанията, за да коментираме тогава как естествено ще се отрази. Естествено, че наказания, ако има, те ще бъдат според наредбата на футболния съюз. А според вас правилно ли бе решението да се доиграе матча, да не бъде прекратен? Ами след като няма последствия, нали, които възпрепятстват провеждането на срещата и нейното доиграване, аз считам, че беше правилно. Благодаря. Ще коментирате обявения конкурс от министър.